There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be, but they're not gonna see me bleed. Cause baby, I got you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live cause some people never learn, but they're not gonna. Здравейте от остров Сеня. След около 5-6 часа път най-накрая пристигнахме на острова. За наша радост не вали, няма желаните облаци или безоблачно небе за довечера за сиянието, но все пак времето е добре. Намираме се на една от най-красивите гледки на острова – Бексботън. Get to know me, every little inch of me. Gentle while you stroke, when you depicture me, every number count, love tokens. Реших, щом няма изгледи за хубав залез, да половя малко риба. Ще сляза тук близо до Тунгенесет от другата страна, да си пробвам късмета. Мисля, че мястото е добро. Поне има гледка хубава. Задължително трябва да си сложим ето такива котки, защото доста сериозно се пързаля. Слагам и другата котка и тръгвам. Ето по този начин трябва да станат нещата. Ще пробваме пак. Не са големи рибите, но пак ще пробваме. Хвана се нещо. Мисля, че е скумрия. Доста около, обаче според мен е скумрия. Да. Прилична скумрия. Става за ядене. Добре. Хванахме две риби. И сега ще ги изпечем. Разбира се,
ще печем и някакви пилешки пържоли. Други години тук имаше страшно много хора. Страшно много хора, но тази година са супер малко. Сами сме и още един местен кемпер, който е под наем. Явно лошото време е изгонило фотографите. Миналата година тук нямаше къде да се спре. Но минали сме 5000 км и трябва да изчакаме малко. Сега ще изпечем рибата, пържолите, хапваме и ако се раздуха много сериозно, може да има и северно сияние. Но не и тук. А залеза го няма никакъв. Там в далечината леко се порозовя и това е. Нищо не става за снимки, но се пекат тук пържолите и след малко рибата. Залеза не е добре. Но това е риска на кемперския живот. Не се знае кога ще има залез, изгрев, красиви гледки. Ще хапнем, ще пинем и ще чакаме изгрева утре сутринта. Добро утро от остров Сеня. Все още сме на отбивката Тунгенесет, на тази забележителност на остров Сеня. Тук нощувахме с нощи, доста спокойно време и място, с още 3-4 кемпера, които са зад нас. Сега е момента да кажа да се абонирате за канала ни, който не го е направил. Нощувката беше перфектна, валя през цялото време, спахме много добре, но не за това сме дошли. Дошли сме да разгледаме колкото повече може места и да направим някоя друга снимка, ако е възможно. Доста е напреднала есента тук. Сега ще ви покажа каква красота е зад мен. Намираме се на Ерсфьорд и тук се намира така наречената златна тоалетна. След малко ще ви я покажем. Сервизирахме кемпера тук зад мен и сега се паркирахме на тая отбивка за кемпери, доста добра, с доста добра гледна точка към фьорда. Тук също зад мен на този паркинг, ето в този камион, защото е трудно достъпно, доста е далече от големите градове и човека е дошъл с камиона, продава бадеми, картофи, лук, зеле, доста необходими. Току-що разбрахме, че има и малини, а що има малини, отиваме да проверим цената и да купим малини. Така се грижат за хората по тия места, с камиони им носят, защото наистина е трудно достъпно. Времето се поуправя. Има някакви наченки на небе зад нас. Сега ще си купим каквото искаме тук
от този човек. И ще продължим по пътя си. Най-вероятно ще снимаме малко на Тунгенесет. Малини няма да едем. Малините са замразени, а ние замразени ни трябват. Така че отпада, спестихме едни 23 лева. Шегувам се. Просто малините са замразени и няма смисъл да ги вземем. Отиваме към кемпера. Отиваме до близкия магазин да изкупим едно брашно и да си направим палачинки. И Веси, докато прави палачинки, аз ще половя малко риба. Докато се поправи времето. Ако не се оправи времето, ще кара на палачинки и риба. Лео, доволен ли си, моето момче? Как си? Как е кучето? Лео, какво става душицата? Как е? Бисквити имаш, пилешко месо имаш, всичко е точно. Няма да се притесняваш. Да. Тръгваме. Щом Лео е добре, всички са добре. А времето се пооправи, излезе някакво небе даже и отивам да поснимам малко на скалите. Веси прави все още палачинките и тя ще дойде след малко. Ето тук зад мен точно съм си харесал една позиция, ето тук точно, за преден план и там в далечината за заден план. Мисля, че ще се получи добра композиция. Както по-рано казахме, палачинки очаквахме, станаха, добре са. Пооправи се и времето, поснимахме малко, всичко е за сега добре. До вечера, ако има и северното сияние, ще стане перфектно. Но това са някакви мечти. За сега, живот си живеем. Тук зад мен е обичайната гледка на една къща на остров Сеня или Лофотенски острови. Мечта, къща, кемпер, зелена морава отпред и гледката към фьорда. Там зад мен се намира Сегла. Предишни пъти сме ходили доста често. 2-3 пъти сме се изкачвали, но този път е доста кално и няма да се качваме догоре. От тук се виждам много добре. Отиваме до следващата дестинация. Ще видим тук дали има отражение малко по-напред, но
някои хора толкова са много ентусиазирани и искат да видят какво има напред, че вървят пеша. Вижте ги. Вървят пеша, защото бързат, но ние ще ги изпреварим. Намерихме доста сполучливо място за снимане на пейзажи дневни. Ето тук зад мен точно се намира. На преден план имаме червени цветенца и туфи.